Здравейте хора! В днешното видео ще играем Grow a Garden 2 и ще ви покажа колко съм добър. Опнат съм иначе. Не съм слабак. Искам да ви покажа само какво растение имам. Ето да. Вижте. Колко е голямо съм. Да. Видяхте колко е голямо. Сега трябва да събираме пари, защото както виждате отдолу имаме 219 000, което не е зле. Уникално е даже. Да знаете, не съм снимал от много време, защото тогава аз бях... тогава трябваше... Rainbow. Такова. Pineapple. Бях на училище и сам трябваше да уча. И да, затова не съм снимал от доста време. И затова ще ви покажа, ако не знаете, сега излезна Grow a Garden 2, което е доста популярна от Grow a Garden 1 вече. И нека да печелим пари. И да. О, май пуска. Сега трябва само да влезна в публик сервер, за да взема голд сидове и да ми крадат, не ми пука. Просто трябва да взема голд сидове, които се спалват. Ето, давай. Не, даже рейнбоу сидове. О, май, колко лаги. Да има рейнбоу сидове. О, yes. Хора, взех първи ми рейнбоу сид. Не, фак, взеха ми това. Нищо де. Там. Не, то взе. Но то много трудно се взимат. Мале, тия се борят. Така. Оли, каква градина. Рейнбоу евента свърши. Но все пак взехме неща. Само искам да видя какво има в шопа. Аз все пак се рестокнал. Така. Бамбука е добър, ще го взема. Има ли нещо друго? Добре, няма нищо, така ще влезна в Private сервер и все пак да не ми стилуват. Да, разбирате. Само че доста ми гличва. Така, джойнвам моят сервер. Разбира се, мога да джойнвам друг сервер. Защото ще може да има някой друг. Той ничего не показва, че има в другите сервери, но нищо да е. Все пак да може да е лично. Както виждате, имам зайче. Така, само искам да посадя рейнбоу сида. Това добър сид ли е? Според мен трябва да е добър. Къде да го посадя? Да, е тук. Това. Надявам се да е добро. Томато.
Rainbow Tomato. Нищо де. Няма значение. Опа. Трябва да се инвентар. Окей. Така. Бамбук. Ето ще го засадили. Така, засадим го. Още малко ще поверим. И хора, ако ви харесва видеото, се абонирайте за канала, защото сме много близо да съберем 100 абоната. Което, ако събере 100 абоната, следващата ни цел ще бъде 500 абоната, след това 1000 абоната и така нататък. Но много ви благодаря, защото това е така ме подкрепяте, извинявам се. Като цяло виждате какво се прави в тази игра. Ето го Rainbow доматото. Ето тук имам и Gold Corn. Трябва да се... 17 000, не е зле. Да видим след колко време ще се рестопне. След една минута. Само ще видя дали нещо съм изпуснал хубаво. Ама то тя не мога да ги вземе без това. В Grow a Garden, но е подобна играта. Даже почти една и съща. Тя е една и съща, само дето там в Grow a Garden 2, която сега е играем. И така и в Grow a Garden 1, извинявам се, може да се не, в Grow a Garden 2 може да се краде, т.е. тук, а в Grow a Garden 1 не може. Всъщност може, но за Robux. Аз нямам Robux. Please donate може да ми гифнат, ама това е много рядко да ти гифнат. Please donate. Искам да ви покажа само какъв паркур съм си направила тук от ябълките. Оп, така. Се скачам на кактуса. Опа. Нищо. На кактуса трябва се. Тук обираме ябълките и да, така. Това е паркурът. Опа, ресток. О, кактус, супер. Манго! Моля, манго. Бамбук ще взема. И да, това. Така. Кактуса е тук, ще го посадя. И бамбука е тук, ще го разпръсна. Така. Доматчета. Така. Трябва да си продаде инвентара. 14 000. Това е добре. Ние си ги върнахме тия пари, от които ги изхарчихме току-що. И плюс тия ще ги съберем, може би. Ох. Не съм качвал много време видео, само шортове. Повече съм качвал. Не, всъщност, повече съм качвал такива видеа,
отколкото шортове, ама напоследък не съм качвал. Аз ви казах. Нищо да. Сега нека да проведем за колко. Можем да ги съберем, че имаме шанс. Имаме шанс. Дайте да събираме от тия. Трябва да съберем за манго, защото мангото според мен е доста добро. Хайде, растете по-бързо. Добре. Става нещо. Малко е крипи музичката, когато става нощ, но добре. След колко ще има да, когато такова дни. Там някой да ме джойне в сервера, защото аз съм пуснал сервера за всеки. Така че и да не краде, разбира се. Ако не, ще го махнем. Иначе, ако не знаете, когато нещо, например, някакви такива като мутейшъни излизат в небето, отидете в публик сервер, защото само в публик сервер падат такива сидове, може голд сидове, например на мен ми е давал голд сидове, давал ми е рейнбоу сидове, но по някой път може да не ги вземете, защото нямате късмет. Аз не съм имал късмет по някой път, съм по някой път доста късметлия. Иначе искам да ви покажа само колко FT е това. Рестартна с нищо. Грейп. Окей, поне имаше грейп. Грейп е добро. Няма бамбук. Сериозно. Дай да селнем само нещата, които сме взели. 2000. Не е зле. Но не е много добре. Добре, грейпа смятам да го посадя. Къде да го посадя? Тук въгълче. Да, аз обичам въгълчета да ги засаждам. Не знам защо. И забравих да ви кажа, когато засадите голдсида, например, да ви се падне домат или корен, като го засадите и порасне, той има по-голям шанс да ви даде, ако е рейнбоу нещо, ако е голд, да ви даде голд. По-голям шанс. И то доста по-голям, според мен. Доста. Но и да не е доста, нищо. Все пак има шанс по-голям да е голд. Или каква нататък. Какви кактуси.
Това след колко? След 58 минути. Тоест почти един час. Аз имам зайче. Ето, както виждате, зайчето струва 20к. Дайте само искам нещо. Да селнем. Не да селнем. Нещата, които сме взели. И за колко е малко, но нищо. Все пак не взехме много нищо. Ето, спална се Рейнбоу при Рейнбоу домата. Сега ако след 5 минути спална евент, разбира се, влизам в публик и да вземем сит, защото сега взехме само един сит. Можехме и повече, но нищо. Един мой приятел веднъж изкара много голям късмет и взе буквално на Gold Event, взе буквално 10 сида, което е доста добре и то много добре. Това е отлично. Добре. Там имам домаче. Не домаче, ябълка Рейнбоу. А тази палмичка е 84 фи. Такова фута. Не знам как вие го казвате. Не знам как се произнася, имам предвид. Искам да вие само това за колко ще го продам. Не, решу само целия инвентар. 7к? Как така 7к? Не, да си уверен бананите. Не са пораснали. Да. Ресток. Може да има нещо хубаво, да се надявам. Бамбук. Кактус. И банан. Така. Взехме доста добри неща. Така. Ето бамбук. Банана е тук. Не, няма да топят въгъл. Ето ще го сложа. И кактус. Ето тук. Така, отлично. И също така пишете ми долу в коментарите дали добре се справям или имам някакви пропуски. И миналото видео, което беше на 99, тогава бях пълен бот. Това беше преди много време. Ако не се лъжа, преди 7 месеца, не знам. Бях пълен бот на всяка една от Roblox игрите. Ама сега съм много добър. Не съм 9 дена.
Бях, не помня, толкова слаб. А сега съм 301 дена. И в Grow Garden и тези другите игри съм доста добър. О май гот, вижте какво ми расте. Такъв, как се нарича? Пайнапъл. Дед да се тези неща. Смъща си отбора за само тия неща. Искам да видя това колко ще струва. Според мен ще струва 1К. Добре, да по-малко. Някъде под 1К. За края на видеото искам да видя колко ще струва. Края на видеото. За края. Който ще бъде скоро. Я сам да се на тия неща. Добре. Влизаме в публик сервер. Така. Дайте да видим какво ще ни даде. Ако не ни даде, друг път може да. Какви сидове се спава? Голд сидове. Айде да видим. Какво става? Да има голд сидове. Не, как го се? Да има голд сидове, бе, брат. Моля те, искам да взема голд сид. Аз съм бавен, аз имам много малко спид. Къде имам голд сид? Да, бе. Може и да не вземем голд сид. Не, бе, брат. Много малко лък имам. Да, дай да видим какво има в грейшопа. Сид шопа, как се. Кактус. И нищо друго. Така, гарно. Да сложим това. Така. Взимам пайнапъл. 17 грама. Добре. За жал ще трябва да се инвентар, но така. Селнахме, окей. $500, не е зле. Така. Края свършва в публик сервер, но това видео, ако ви е харесало, оставете лайк, subscribe и коментар. А сега, чао от мене и до нови срещи!